И здравейте хора, аз съм първият човек от този канал и ви казвам добре дошли, защото, нали, това е първото видео все пак. И така, честно да ви кажа, изгледал съм Наруто и Jujutsu Kaisen, като смятам да гледам още анимета като Black Clover, Dragon Ball, Белината, One Punch Man също и One Piece, но One Piece може би ще го чета, не съм сигурен още. И единствено само ще ги гледам и ще чета, за да може да ви правя ревюта все пак. Иначе няма да има контент, равно на пари, равно на храна и някакви други работи. И да, това ще е от мен и преминаваме към следващия човек. Здравейте хора, аз съм вторият човек на този канал. Аз ще правя ревюта на анимета като Jujutsu Kaisen, One Piece, Tokyo Revengers, Tokyo Ghoul, Vinland Saga и разбира се Наруто. Също така съм чел Boruto и Blue Lock мангата. В момента чета Vagabond и като я довърша мисля да й направя ревю. Питате се защо започнахме канала? Започнахме го, защото е много рядко в България да видиш аниме канал, който качва аниме. И ето ви няколко аниме канала, като не броим Кинга, The Bulgarian Shinobi, Hidra и аниме канал, защото те вече са се развили. Може отдолу в коментарите да пишете на какви анимета или на каква манга искате ревю. Това беше от мен.